Има ли? Много ясно, ниди пакетиране. Давам пример. На вентилатора има една втулка, която влиза в лагер. Този лагер, ако се износи, почва да издава един свистящ звук. На някои вентилатори имат тежести, те са за да балансират. Те са едни метални пластини, които могат да се разхлабят и да почнат да тракат. Но това най-вече става на вентилаторите, които са алуминиеви. Може пък и вентилатора на външното тяло да е по някаква причина повреден и да издава скрибуцащи звуци, тракащи, свистящи и какви ли още не звуци. Ако е компресора и той издава звуци, то ще са едни много такива тракащи големи звуци. Така може да разпознаете, ако сложите до компресора ръката и тя прави така, значи проблем. Компресора най-вероятно е дисбалансиран, нещо не е както трябва в него. Дори и да ви работи климатик и да продължи да работи още един месец, такъв проблем е по-добре да се третира на време, за да не сменяте целия климатик.